И здравейте в YouTube. Много хора от вас по Skype, във Facebook ме попитаха откъде могат да следят мачовете на League of Legends. Веднага ще ви кажа. Така, влизате във вашия браузър и пишете самия YouTube. Да. Влизате в YouTube и трябва да се абонирате за WoW Esports. Пишете си WoW Esports. Така. Както виждате, аз съм абониран. И виждате, че в момента дават на живо матч. Нека да го видим. Много ми е интересно кой ще е този матч. Мисля, че днес играеха в Fnatic. И ето на живо си е абсолютно целият матч. И да, Fnatic. Ето, виждате звука. И играят истински на живо отбор. Мисля, това беше краткия клип. Саме виждате колко просто е да гледате мачове на League of Legends. Защото преди няколко дена го научих това. Колкото и да не ви се вярва, виждате колко човека го гледат. 59 196. Този мач наистина е много от Fnatic срещу този друг отбор. Не ми е много ясен. Но да, така да кажа, много добре ще ви какви айтеми си купуват. И това е друг метод, който може да ви помогне да усвоите вашите умения в самата ваша игра на лига. Защото като гледате професионалисти, така и вие се учите. Аз така задобрях. Не си признавам. И това беше от мен. Това беше едно кратко видео, което да ви покажа официалната страница на WoW. И за сега довиждане, ще се видим в следващия клип.